Знаете ли как шумът влияе на живота ни? Днес ще ви покажем как да измерите шума в дома си и какви са законовите норми. Това е шумомер, устройството, с което се измерва нивото на шума, както и шумовото замърсяване. Той е лесен за използване и с него може лесно да се установи дали шумът, идващ от съседите или натоварения до вас булевард, са в норми. Нека да измерим шума тук на улицата. Ясно се вижда, че при отворен прозорец имаме високи стойности на шумовото замърсяване. Дойде ред и на най-важното. Допустимите норми на шума в жилищни сгради през деня са 55 децибела, а през нощта 45 децибела. Важно е да се отбележи, че тези стойности могат да варират в зависимост от конкретните условия и разпоредби. Вече знаете как да използвате шумомер. Този уред, придружен с сертификат, може да ви помогне в борбата с шума от съседите. Заповядайте и разгледайте всички модели, които предлагаме, започващи на цени от само 65 лева.